Здравейте, приятели! Аз съм Петър Незамов, а това е мой коментар по актуални теми. Бърз коментар. За да стигне до повече хора, моля харесайте, абонирайте се и споделете видеото. В зависимост къде гледате видеото, моля харесайте страницата ми във Facebook или се абонирайте за канала ми в YouTube. Петър Незамов, написано едно след друго на български, на латиница, или се запишете за известие от сайта ми peternezamov.com. Темата, която ще разисквам в момента, е как Коминтерна ликвидира българското революционно движение в Македония. Така. След като Коминтерна е комунистически интернационал, поръчва убийството на Тодор Александров, започват вътрешни борби между комунисти във ВМРО, наречени протогеровисти на Александър Протогеров и националисти михайловисти на Ванча Михайлов. Първите са обвинени за убийство на Тодор Александров и Ванча Михайлов, който има доста силни позиции в българската следвоенна съдебна и изпълнителна власт, започва една чистка до трето коляно на всички замесени, което превръща улиците на София в плацдарм на вътрешната война, където са емигрирали повечето дейци на ВМРО след парижките мирни договори, сложили края на Първата световна война и Втората национална катастрофа на България. Така и общественото мнение се настроива срещу ВМРО заради десетките ежедневни показни убийства. ВМРО винаги се е занимавало като цяло с убийства. Само че когато убиват югославския крал Карад Джорджевич в Марсилия заедно с външния министър на първата военна сила тогава и голямата победителка в Първата световна война Франция през 1934 година, с оглед на Балканската федерация, в която само България не участва, има реална опасност от окупация на България, затова цар Борис се забраня. Цялата доктрина на ВМРО е свързана с убийства на видни представители на турската, а после и на сръбската и гръцките власти. След 1903 година и провала на Илинденско-Преображенското въстание, ВМРО изцяло се преориентира към убийства на големци и идеята на всеобщо въстание е изоставена. Това може да се каже, че изцяло го дължим на вмешателството на Коминтерна във вътрешните дела на ВМРО, който разделя на организацията на социалисти и националисти. Благодаря ви, че изгледахте видеото. Ако мислите като мен, моля харесайте страницата ми във Facebook или се абонирайте за канала ми в YouTube. Петър Незамов, написано едно след друго на български на латиница, или се запишете за известия от сайта ми peternezamov.com. Това би ми помогнало да правя нови видеа и да споделям, за да стигне истината до повече хора. Да живее България!